Хайде, Изи. Хайде си. Хайде. Изи. Изи. Хайде, ла. Изи. Изи. Хайде, ла. Хайде си. Хайде си. Хайде, бързо. Изи. Хайде, ла. Хайде. Изи. Изи. Хайде. Изи. Изи. Хайде. Хайде, ла. Хайде си. Хайде, ла. Хайде си. Хайде, можеш. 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 Можеш, Изи. хайде си. Хайде, давай. Хайде, чакай. Хайде, хайде си. Хайде. Иди тук. Хайде. Хайде, Мака. Хайде, Мака. Хайде, Мака. Изи. Хайде, дай. Хайде. Хайде. Тръгваме. Хайде си. Хайде. Хайде. Хайде си. Изи. Хайде, дай. Изи. Хайде. Скок. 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 Хайде, давай. Хайде, давай. Давай. Бързо. Бързо. Хайде си. Хайде си. Хайде. Хайде. Хайде си. Айде навънка. Айде навънка. Айде. Айде си. Иди. Иди. Браво, давай. Айде си. Айде, почти. Айде, да скочи та. Страшно просто качка. Иди, айде. Айде. Айде си. Айде си. С мен.